Днес е отворено. Ще влезем в музея на Кристиано Роналдо в центъра на Фуншал. 5 евро, доколкото знаме входа. Малкият Кристиано и големия Кристиано. Има всичко с лика на Кристиано Роналдо, дори и монета, която може да се купи за 2 евро. Всичко от 2 до 102 евро. В музея сме. Сериозна голяма зала. Виждам, че са сложени тениски на Португалия от последните години, с подписи от целия отбор, с рекордните мачове и голове на Кристиано. Тук в ляво има нещо интересно. Най-големият триумф на Роналдо с националния отбор, а това е най-големият му индивидуален триумф. В дясно от входа е Лигата на нациите, трофея от 2019. Малко по-напред е и Шампионската лига. Той е печелил общо 5 пъти, 4 пъти с Реал Мадрид и 1 път с Манчестър Юнайтед. От триумфа 2016, когато вкара победната дуспа на Сан Сиро. А това е от 2017, когато вкара на Ювентус в Кардиф, даже 2 пъти май вкара. Световно клубно първенство, паметни моменти с екипа на Португалия, с екипа на Ювентус. Най-великият в историята, разбира се. Музея на Роналдо ще пише, че е най-великият в историята. Няма как. Прилича ли ви? Има и картини, паметната задна ножица срещу Ювентус, Роналдо със своя брат, Кристиано с Куарешма, Кристиано целува Европейската купа, Анри Делоне. Това е кадъра, това е кадър. Десетки награди от Globe Soccer. Златните топки са разположени в центъра на тази зала. Кристиано обожава да се събличи и да се радва по този начин, показвайки мощ, сила, арогантност, егоцентризъм, нестихваща амбиция. Това е Кристиано Роналдо в една статуя. Всичко може да се научи за него от тази статуя. В този ъгъл с успехите му от Висшата лига, с Манчестър Юнайтед, награди за играч на месеца. Много топки има в този ъгъл, в дясно. Може би топките, които си е взимал, когато е вкарвал хет-трик. Златна обувка, впечатляващ и голям е този трофей на италианската суперкупа от 2018, когато Ювентус побеждава Милан. Огромно количество награди. Малко хора могат да напълнят музей, докато все още футболната им кариера тече. Той все още продължава да трупа подобни награди. Тази година, 2025-та, взе Лигата на нациите, но трофея го няма, липсва. Не го виждам. Докато Роналдо Дрюмен, аз снимам. Жалко, че го няма. Сега идва един голям матч. Трик срещу Испания в първия двубой от груповата фаза на световното в Русия 2018. Ето го гол от пряк свободен удар. А това е Лигата на нациите 2019. Първото издание без печелено от Португалия. Трофея е там. Това е най-реалистичният Кристиано, който съм виждал. Имам усещане, че Роналдо след малко ще мръдне и ще ни поздрави или ще ни плесне един шамар зад врата. Не може да е толкова реалистичен. Погледнете го. Ето. Нереално реалистичен. Липсва му само световната купа. Ще я вземе ли?